И така все по-често и ние, а и политиците ще говорят за това, което ни предстои в финансовата рамка на държавата, особено за до година, икономическата картина. Така че и преди вече разговорите по същество, тогава, когато имаме кабинет, надяваме се скоро, ще направим един анализ с експертите. Мои гости са Лъчезар Богданов и Щерьо Ножаров и с вас ще обрисуваме моментната картина. Добро утро! Здравейте! Добро утро! И като казваме това, каква е икономическата картина в момента? В каква ситуация посрещаме зимата? Икономическа ситуация, господин Богданов? Безспорно посрещаме най-вече с едно относително силно възстановяване на икономиката след шока от пандемията миналата година. И това важи както за цялата икономика на Европейския съюз, на еврозоната, така и за българската икономика. Посрещаме и с висока инфлация. И то този път не просто изолирано увеличение на някои енергийни цени, както сме имали такива шокове и в предишни години, помним и 2018, 2014, 2011 и 2007-2008, а с доста по-сериозно общо увеличение на цените. И посрещаме с доста все още неясноти как ще се развие глобалната икономика заради пандемията. Нали, всички говорят с тази, може вече клиширана фаза за веригите на доставките, но това беше нещо, което още миналата пролет беше така не много ясно. И на четвърто място започваме с една икономика на еврозоната, която и преди кризата не беше в перфектно здраве. Имаше проблеми, знаем, с страни с нисък растеж, с Италия, с Франция. Тоест, някакви структурни проблеми, които някакси замазахме покрай много тежката пандемия. След това се възстановихме от пандемията. И сега всъщност въпрос е, като излязахме от дупката, дали ще тръгнем по някаква посока на възстановяване или не. Но разбира се, за България това не е толкова близък проблем. Нашите проблеми са по-прости. Въпрос е доколко ние до година ще бъдем вече в фаза на едно възстановяване. И най-вече, петото нещо, което е според мен много важно, е инвестициите. Значи ние в момента имахме един първо шок на потреблението. Хората не ходеха в магазините, хората се прибраха, оплашиха се, притесниха се за работата си, за бъдещето си, след което по ред причини, като че ли настъпи успокоение, всъщност сега има нещо като Коледата дошла рано, още от лятото, от есента и в Европа, и в България. Даже доставчиците не могат да смогнат, но това е растеж движен от потребление. Въпросът е кога ще имаме много по-сериозно така промяна в инвестициите. Господин Ножаров, какво може да добавим? Тук може да добавим първо, че все пак ние трупаме дългове. Положителното бюджетно салдо по консолидираната фискална програма ни казва, че ние успяваме да си погасим лихвите, но не и главниците, които се трупат. И за периода на пандемията, за тези две години, 2020-2021 година, консолидираният дълг в сектор държавно управление се увеличил с 27%, т.е. с 30% е повече, което е стряскаща цифра. На следващо място, икономиката наистина има някакви проблясъци на възстановяване, но имахме няколко корекции надолу, т.е. брутният вътрешен продукт расте в много по-малка степен, отколкото бяха очакванията. И не е ясно дали това ще продължи, тъй като има екзогенни фактори, т.е. ние не сме наясно дали ще се успокоят цените в енергетиката, не сме наясно как новия щам Омикрон ще въздейства върху икономическата политика на държавата. Ще се наложи ли ново спиране на бизнеса през 2022 година? Темпа на вакцинация все още в България остава изключително нисък, поради което ефектите са по-големи. Имаме отделно и привнасяне на ефекти, които са от международните пазари и от еврозоната и не само. Тези неща до някъде са стряскащи. Това, което каза и колегата, е верно. Тоест в периода на пандемията ние не говорихме за никакви реформи, а събитията ни притискат. От 2025 година ще спрат държавните помощи за енергетиката. Само за ТЕЦ Марица Исток 2 те са над 300 милиона за въглеродни квоти. Тоест една реформа в енергетиката трае повече от 10 години трансформиране на сектора предвид реализирането на нови инвестиционни и енергийни мощности. Ако ние не започнем да говорим от сега, в периода между 2025 и 2030 година
проблемите ще ни притиснат и могат да доведат до сериозно спиране на икономиката. Тъй като споменахте дълга, към един зрителски въпрос на Стоян Иванов, доколкото разбирам също е ваш колега, икономист. Асен Василев казва, той обяви, че имаме 12 милиарда фискален резерв. Няколко министри се похвалиха как се спрели общо поне 5 милиарда кражби. В същото време, за няма и 2 месеца, служебното правителство изтегли 3 милиарда кредити и заложи за 2022 година лимит от 10 милиарда. Аз съм финансист и определено смятам, че тези цифри са изключително притеснителни. Така ли е наистина? Значи, това, което се случваше последния, може би последните 2 месеца, е, че правителството заемаше от вътрешния пазар на по-малки, така се каже, порции. Това е различно от подхода, който сме имали, може би, през последните 20 години, когато по-големи и по-сериозни дефицити се финансираха на външния пазар с примерно една или две по-големи международни емисии. Примерно миналата година бяха издадени около 2,5 милиарда евро дълг, част от които бяха дори 30 годишни дългосрочни емитирани в еврооблигации. Сега, заради това, че е служебно правителство, заради това, че е политическа несигурност, явно са предпочели по-малки емисии. Но все пак бюджета за тази година, както е приет, е с един значителен дефицит. Този дефицит трябва да се покрие. Факт е, че до ноември няма дефицит, но това пък ние помним от минали години как декември се изсипва едно огромно количество разходи. Така че ако това правителство възнамерява да направи огромни разходи декември, включително компенсации за бизнеса, включително други мерки, нали, тези пари ще му трябват. Тоест, ако не, въпросът е дали трябва да го прави. Това е отделна тема, но да. Ако те възнамеряват да го правят, ако те казват, ние сме планирали този дефицит трябва да се финансира, те всъщност, така да се каже, авансово взимат тези по-малки емисии, но те се трупат в фискалния резерв, както правилно отбеляза и колегата. И това ще позволи декември някакво огромно харчене. Същото важи за 2022. Въпросът, нали, за тази сума 10 милиарда е доста абсурдна. Ние имаме погашение около 2,8 милиарда по дълга, стари дългове, т.е. те трябва да се финансират, остават 7,2 милиарда. И въпросът е толкова ли планира правителството дефицита да бъде. При всички досегашни разговори се споменаха доста по-ниски суми. По-ниски, да. Очевидно става въпрос за някакъв буфер или другото. Игра, както се казва, игра с публиката. Първо плашим хората с големи числа, след което даваме крачка назад и казваме, ами добре, не чак толкова. Но това, разбира се, по-скоро към рубриката на политическия коментар. По принцип, държавният дълг, такъв какъвто е, предизвика полярни мнения. Трябва ли, задлъжняваме ли много, господин Ножаро? Тук има един парадокс. Първо ще започна с него. Две неща, според мен, са важни. Парадоксът е, че колкото повече дълг взимаме на този етап, толкова повече държавният дълг намалява. Тъй като това се прехвърля върху гражданите. Това е парадоксално, но дълга увеличава инфлацията. Инфлацията повишава събираемостта на публичните приходи, предвид което дълга намалява за сметка на личния разполагаем доход на гражданите. При което правителствата имат интерес, разбира се, да трупат дълг в инфлационен период от една страна. А от друга страна, ние се ориентираме към вътрешния пазар и взимаме емисиите са малки, защото условията по нашия дълг се влошават, не заради нещо друго. Тоест, това се личи по факта, че матуритета е доста по-къс, емисиите са малки и са насочени към вътрешния пазар. Тъй като на международните пазари ние започваме да не стоим толкова добре. Нека да поговорим и за нещо, което очакват хората. Нали, когато си говорим за бюджет 2022, винаги стои въпроса каква ще бъде минималната работна заплата, пък какво се случва с пенсиите. Вие ни изпратихте една графика, сега ще помоля и колег да я пуснат и да я коментираме. 710 лева минимална работна заплата, след това да има неадминистративно увеличаване на минималната заплата по някакъв друг начин. Не. Накратко, за какво става дума на тази графика? Българска стопанска камера направи един иконометричен анализ с професионалния софтуер Стата, на база на който във връзка с спекулативно интерпретиране от страна на синдикатите на тази годишната Нобелова награда по икономика, според която те тълкуват, че при увеличаване на минималната работна заплата и заетостта се увеличава и безработицата намалява. Тук имаме един анализ за 21 годишен период на българската икономика от 2000-та година до сега, при който се показва цикличност на този процес. Тоест, когато икономиката е в условия на спад, на криза, на рецесия, при увеличаване на минималната работна заплата се увеличава безработица. Това ясно се вижда тук в периода 2008-2013.
Така че този процес е цикличен и тази иконометрия показва, че в условията на криза, каквато е сегашната, ние смятаме все още, минималната работна заплата не трябва да се увеличава или това не трябва да е най-малкото съществено. Господин Богданов, трябва или не трябва? Още веднъж. Самия проблем, че водим такъв разговор за и против, все едно сме на някакво реалити шоу и искаме плюсчета и минусчета, показва, че има нещо сбъркано. И в дискусията за осигурителните прагове и доходи, и в дискусията за минималната работна заплата, най-нормалното и разумно нещо е да се изработи механизъм, който да дава някаква предвидимост и който да най-общо да е базиран на следното. Когато икономиката се развива добре, когато има и разбира се, има инфлационни процеси, когато има икономически растеж, когато заетостта расте, тогава може да си позволи икономиката малко повече увеличение на тези прагове и на минималната заплата. Когато имаме криза, рецесия, забавяне на растежа, тогава спираме това увеличение, точно за да не убием работодателите, които в трудни времена осигуряват работни места. Тоест, но това трябва да е механизъм, който е някакси устойчив, който е базиран на някакви разумни, обективни показатели, около който да има нещо като, да го наречем, консенсус. Защото иначе, всеки път декември почваме този абсурден дебат, трябва ли, и се почва пазарлък за 10 или 20 лева. Накрая, моля ви да коментираме новината, съобщена от Асен Василев, който каза, че до 2022 година ще се съкрати администрацията, държавната администрация с около 30 000 души. Какъв е очакваният ефект от едно такова решение и стъпка? Две неща. Първо, той говори очевидно за по-широко нещо от самата администрация, изобщо за заетите в бюджетната сфера. Хубаво е да го попитате какво точно има предвид. Второ, сега сме в ситуация, в която голяма част от тези хора вероятно ще си намерят работа в частния сектор, тъй като има търсене за квалифицирани хора. Третото важно нещо е, и преди са правени опити, но те бяха доста неловки. От типа имаме една дирекция 10 човека, дайте от всяка да уволним по един. Не, въпрос е администрацията най-общо да се съкращават хора там, където изобщо цели процеси могат да бъдат заменени, например, чрез електронно управление, да заменим всичко това с регистри, които си говорят помежду си, а не чиновници на гише, които приемат документи. Тоест там може да съкратим цели дирекции, цели агенции, и да ги заменим с, както казах, с машините и с електронно управление, а някъде, където наистина се налага да се върши работа, там може да не правим такава реформа. Оптимизация, това ли означава? За да е устойчив този процес, ние първо трябва да видим структурата на новото управление, така да го кажа в широк смисъл. Тоест, министерства, агенции, това, което излиза до момента, ние не виждаме държавните ведомства да намаляват. Тоест, нямаме сигурност, че този процес ще е устойчив. Добре, благодаря ви много за този коментар.